Неделята на Ново ще ви пренесе в следващите минути в Азия, където мерките за ограничаване на пандемията дават за сега най-добри резултати. Според анализатори, причината е в системите за следене на контактните лица и бързата изолация. В Сингапур, например, от началото на пандемията има около 60 000 случая на COVID-19 сред населението, което наброява близо 6 милиона жители. В последните дни обаче държавата регистрира по около 10 нови случая на ден, като почти всички са чужденци, пристигнали отвън. Как се справят властите там, разказва Николай Беремлейски. Детето беше доносено и здраво. Ситуацията с неговото появяване не беше никак сложна. Със сигурност мога да ви кажа, че в настоящия момент и майката, и детето са здрави и щастливи. Можем ли да твърдим, че след излекуването си от вируса, майката е предала антителата на детето? Мисля, че тук не става дума само за инфекцията от COVID-19. Това, което ще ви кажа, е валидно за всички бременни жени. Обикновено в последните 3 месеца от бременността те прехвърлят на плода всичките антитела, които имат, без значение от вида им. Това хубаво ли е? Мисля, че това е нещо очаквано. Това е един естествен процес. Важно е обаче да знаем, че тези антитела, които бъдещите майки прехвърлят на плода, не са постоянни. Бебето може да ги изгуби във всеки един момент. Това се случва с много и различни видове антитела. В период от няколко седмици или до 2-3 месеца след раждането, те могат да изчезнат. Имате ли информация как влияе COVID-19 на бременността? Застрашен ли е плодът по някакъв начин, ако майката е болна? Рискът от заразяване с COVID-19 не е по-висок в сравнение с останалата част от обществото. Когато обаче те се заразят с коронавируса, вече има по-висок риск от осложнения. Вие сте лекар по инфекциозни болести. Какви са наблюденията ви върху коронавируса? Защо светът като че ли не успява да се справи с него? Има няколко причини. Първо, лечението. Все още нямаме доказано ефективно лечение срещу вируса. Към настоящия момент разполагаме само с антибиотици и ремдесивир. Те обаче не стигат до всички. Само определени групи ги получават. Втората причина са ваксините. Три от тях са доста обещаващи. Две са близо до одобрение. Все още обаче нямаме масово разпространена и доказано ефективна ваксина. Третата причина, която вероятно е и най-важна, е това, че този вирус е доста хитър. Има хора, които са болни от него, но не проявяват никакви симптоми. Това е проблем, защото голяма част от случаите могат да останат скрити. И по този начин биха могли да се създадат клъстери и заразата да се разпространи по-лесно. Подцени ли светът вируса? В началото на пандемията, да. В самото начало, по-специално в първите 3 месеца от пандемията, ние подценихме вируса. Мисля, че някои от държавите помислиха, че ситуацията с COVID-19 ще бъде подобна на тази с грипа. Трябваше да развенчаем този мит още в самото начало на пандемията, когато все още нямаше достатъчно факти. И информацията идваше предимно от Китай. COVID-19 е много по-различен от обикновения грип. Има ли много смъртни случаи в Сингапур? Не, имаме само 29 починали. Имаше ли втора вълна в Сингапур? Не. Защо? Какви са мерките, които са взети в Сингапур? Според мен, още когато броят на заразените започна да расте и ние видяхме онова, което се случва в Китай, наложихме определени мерки, сред които и затваряне за 2 месеца. Имахме мерки и за социално дистанциране, които бяха доста стриктни. Имаше глоби за хората, които не спазват мерките. Носенето на маски стана задължително. Ограничихме и броя на хората, които могат да се събират на едно място. Една от мерките беше и приложение, което инсталирахме на мобилните си телефони. Чрез него и Bluetooth връзка можеше лесно да проследим кой с кого общува и кой с кого е близък. Ако в крайна сметка някой се разболееше от COVID-19, контактните му лица бяха уведомявани много бързо. Правиха им се тестове и се изолираха. Съсредоточихме усилията си и в така наречената TTI програма – тестване, проследяване и изолиране. Какво можете да ми кажете за програмата Safe Entry? Както споменах
По-рано при нас имаше апликация на мобилните ни устройства, която ние изтегляхме. Хората, които не разполагаха с мобилни телефони, обаче получаваха жетони, ето толкова големи. Те носиха жетоните навсякъде със себе си. Програмата Safe Entry функционира така, че на което и публично място да отидат хората, търговски центрове, супермаркети, дори в образователните институции и болнични заведения, те са задължени да извадят телефоните или жетоните си и да сканират код. По този начин се събира информация, че даденият човек е влязъл в сградата. Когато той напусне сградата, кодът пак се сканира, за да се събере информация, че гражданинът си е тръгнал. По този начин се събират данни, кои са хората, които влизат и излизат от определени сгради. При наличие на новозаразени, контактните му лица се откриват по-лесно. Те получават SMS или известие за това, че са били контактни на заразен с коронавирус и трябва да се тестват и изолират. В Сингапур имаше затваряне, което приключи в средата на юни. Успя ли да се възстанови страната? Мисля, че след затварянето ние отворихме страната на няколко фази. Възстановихме се доста бавно, започвайки от първа фаза. Както знаете, по време на затварянето всичко беше поставено на пауза. Никой не можеше да излиза. В първата фаза ние отворихме училищата. Голяма част от местата за прекарване на свободното време обаче останаха затворени. Събиранията на едно място бяха доста ограничени, само до групи от по 5 човека. Когато видяхме, че това даде резултат, когато завършихме първата фаза, без образуването на нови клъстери, преминахме към фаза номер 2. Отпуснахме още мерките. Смятате ли, че затварянето на градове и цели държави е добра стъпка по отношение на превенцията? Ако държавата усеща, че броят на заразените ескалира или пък се страхува, че ситуацията ще излезе извън контрол, тогава спрямо нашите наблюдения изглежда, че пълното затваряне би могло да проработи. Несъмнено това е драстична мярка, но без драстични мерки би било доста трудно да контролираме броя на заразените. Кои са начините, по които обществото трябва да се предпазва? Сред най-важните мерки попадат социалното дистанциране. Това да не сме твърде близо едни до други, ако някой има настинка и кашля. Тестването, ако са налични симптоми, носенето на маска на публични места, да защитаваме себе си, като едновременно с това защитаваме и останалите. Да поговорим малко и за ваксината. Как гледат на нея жителите на Сингапур? Имаше проучване, което не беше насочено към гражданите на Сингапур, но беше проведено в Азия през юни тази година. Според него, почти половината анкетирани заявяват, че не са убедени в ефективността на ваксината. Има също и почти 10-20% респонденти, които все още се колебаят. Това е така просто защото хората не разполагат с достатъчно информация за ваксините. Всичко, което получаваме, са прес-релизи, нищо повече. Заради това се наблюдава тази несигурност в голяма част от хората. Те знаят, че се нуждаят от нея, знаят, че е стъпка в правилната посока, знаят, че това е нещо, което трябва да се случи, но са твърде несигурни заради малкото количество информация. Защо е важно да се ваксинираме срещу COVID-19? По този начин ние бихме могли да контролираме и дори да победим пандемията. Така че въпреки, че нямаме достатъчно информация, въпреки множеството въпроси, които циркулират в публичното пространство, мисля, че ако тя се докаже като ефективна и голяма част от населението се ваксинира, това би могло да доведе до победа в битката с COVID-19. Трябва ли хората, които са преболедували заболяването, да се ваксинират? Отговорът ми на този въпрос е положителен. Все още няма достатъчно информация за това какво се случва. Да, публикувани са данни, че хората преболедували COVID изграждат имунитет, който трае от 3 до 6 месеца. Но нека си припомним, че се сблъскваме с този вирус едва от една година. Трябва да мине още време, за да разберем как се развива този имунитет. Какви са прогнозите ви за бъдещето? По какъв начин ще се развие ситуацията с пандемията? Мисля, че вирусът е тук, за да остане. Това е един много умен вирус. Ние все още продължаваме да учим за него. Има много информация, която не знаем. Мисля, че участваме в маратон. Хората трябва да са наясно, че заразата няма да се отиде, поне не скоро. Ефективността на ваксините трябва да бъде доказана. Все още няма достатъчно налични лекарства и, за съжаление, все още има безсимптомни хора, които са заразени и се разхождат необезпокоявано сред нас. Хора, които ние няма да успеем да проследим. Точно те са онези, които биха могли да пренесат заразата. Близо ли сме до намирането на лечение? Зависи какво имате предвид под близо. Ако става дума за близките 6 месеца, тогава дълбоко се съмнявам. Ако имате предвид следващите 5 години, тогава съм по-обнадеждена.
Имате ли послание, което бихте искали да отправите към нашата аудитория? Искам да кажа на всички. Дръжте се. Учените дават надежда, те работят усърдно. Всеки се бори да осигури качествено лечение за хората, да гарантира, че ваксините са безопасни. Дайте време на хората. Мисля, че занапред ще имаме подобни ваксини и надеждно лечение. Не бива да се предаваме. Трябва да продължим да влагаме усилия в това, което правим и просто да се държим. Няма да бъде лесно, но можем да го направим. Можем да се справим заедно. За неделята на Нова, Николай Беремлийски.